Кефиш се на рапа ми като стена на свастика. Късам властика, махленска класика. Искаш да си топ сине, ама трябва практика. Играта мръсна и ти трябва практика. Махленско мото здрав дух, здраво бяло. От малко момчето много неща е видяло. Колко тегави моменти преживяло на рулетката, наречена живот играло. Копеле лукаво, от малък закачен вратарен агент. Срещи прави бизнесмен, на всеки втори клиент. Нема конкуренти, всичко ще му е френд. Ама да лаверят, той ще иска процент. С 200 кара, докато си пуши джойнта. Новата 120 действа му като опойка. Усещаш ли е мойка? Жената ти, сестра ти искат да си правим тройка. Багажа стягай, тук е тясно. Града е малък и за тебе няма място. Мишок не дей се връща, тук е опасно. Ще изпълнява синя, ще стане страшно. Багажа стягай, тук е тясно. Въртиме смело бе на пълни обороти. Живот по ноти, джоба пълен с банкноти. Малка курва се натяга, иска с мене да работи. Учили Прада и Джузепе за ноти. Боби, дрога, а до мен е Чичо Марсо. Трябва ти е ясно, за балъци няма място. Немаш ли пари въобще, не ми се работи. Немаш ли пари, въобще не ми се работи. Нема и минута и балъците насирам ги. Толкова ми трябва, рапачите убивам ги. Играта превъртяла, с коше ми говорите. В квартала бързи бе позори. Кажи как си, като винаги си втори. Дилари, пасьори, лежари по затвори.